след двубой с Локомотив Пловдив, направо заправяйте за вашите въпроси. И Локомотив загуба за вашия тим днес на Лулута. Първо, как видяхте мача ви? Равностоен го видях. Ако трябва да бъда обективен, ние имахме план, изчакахме си нашите положения. Аз поне на първо четене, поне три видях, които имахме добра възможност да отбележим и да поведем, но не успяхме, за съжаление. И статично положение, така необмислени фалове много станаха и статично положение реши мача за мен. Мача бе много изнервен, с много картони, с много нарушения. Аз не съм видял такова нещо. Аз не видях такова нещо. И двата отбора се опитваха да играят футбол, други са причините. Това, което ми направи на мен впечатление е, че през първите 15 минути второто време, въпреки че бяхте с човек по-малко, играхте равностойно. Какво казахте на вашите момчета? Еми казах ви. Аз видях отбора дисциплиниран, тактически добре стояхме. Имахме си план, чакахме тия положения. Мисля, че бяха доста добри и не можахме да ги отбележим обаче. Но ако трябва да сравняваме с предишния матч, показахме по-голямо желание и по-дисциплинирани бяха. А сега, аз вече ставам банален след всеки матч. Ние все по-добре и по-добре познаваме вече хората в съблеканата. Аз след всеки матч казвам, че физически не са подготвени момчетата, така както ние искаме да бъдат подготвени, и наистина нашите проблеми са към края на мачовете. Днеска също беше така. Предполагам, визирате положението пред Лебон през второто полувреме. Доволен ли сте от вашите атакуващи футболисти? Доволен съм от целия отбор. Или недоволен от целия отбор. Позволяваме си тия индивидуални критики или похвали да ги коментираме само в съблеканието. Как видяхте вие ситуацията с червения картон? Не искам да коментирам, ако ми позволите. Благодаря ви, Павел. Благодаря ви.